Здравейте, аз съм Ангел Христов. За мен 2018 година беше поредната година в Софийска опера, изпълнена с много емоции, много работа. Естествено, акцента на сезона беше гостуването на Софийска опера на сцената на Болшой театър. Нещо, което на много от нас, може би, няма да се случи за втори път. Мога да твърдя, че имахме доста голям успех, имайки предвид реакцията на публиката. Надявам се през новата година да се осъществи някакво подобно гостуване някъде по света, защото наистина за нас певците това е много важно, когато виждаме, че нашия дългогодишен труд по някакъв начин се реализира на някакво световно ниво. И това остава едно така силно усещане за задоволеност. За 2019-та, естествено, си пожелавам много здраве. Напред се явяват доста интересни постановки, които ще бъдат поставени. Едната от тях вече мина, Симона Боканегра, с много голям успех. Много се радвам, не участвам в нея, но много ми харесва определено. Така че надявам се всички да сме живи и здрави, да поработим здраво, да направим постановките така, че да се харесат на зрителите, а зрителите да ни се радват и да стават все повече и повече.